Балансирано изпълнение на бюджета за 2016 година бе отчетено от община Казанлък пред гражданите по време на обществено обсъждане. Параметрите на бюджета бяха представени от директора на дирекция «Финанси и бюджет» Славена Бояджиева. В публичното представяне на финансовите резултати за миналата година взеха участие и заместник кметовете Михаил Михайлов и Даниела Коева. Отчетено бе, че първоначалният план на бюджетната рамка е в размер на 42 милиона 865 хиляди 127 лева, а отчетът към края на 2016 година е за 44 милиона 231 хиляди 487 лева, с близо 6 милиона лева повече в сравнение с предходната година. Взаимоотношенията с централния бюджет спрямо уточнения в началото на годината е с близо 3 милиона лева повече. 27 милиона 8961 лева в началото на 2016 година, а са отчетени близо 29 милиона 971 хиляди 534 лева, като от правителството са отпуснати допълнително средства за изграждане на улици и на новия музей на розата. Тази голяма и значителна разлика идва най-вече от общата субсидия за делегирани от държавата дейности и от целевата субсидия за капиталови разходи, която с решение на Министерски съвет са предоставени три големи трансфера на общината. Единият е на стойност 600 хиляди за асфалтиране допълнително, 25 хиляди отново за асфалтиране в град Шипка и 884 хиляди 630 за изграждане на музей на розата. Целевите трансфери от централния бюджет на стойност 732 хиляди лева са за компенсации за транспорта, които получаваме всяка година. По време на обсъждането бе отчетено, че основно общината е дофинансирала към делегирания държавен бюджет в сферата на образованието. Разходите за издръжката на детските ясли са повече, благодарение на компенсации в детска млечна кухня за сметка на нейната издръжка.